Здравейте, вие сте с младежкото предаване телевизия СКАТ. Съгласен ли си? Аз съм Пело Кръстев. Вижте темите и гостът днес. Тази седмица в предаването съгласен ли си с Пело Кръстев? В каква България искат да живеят младите? Отговорите от Лидия Даскалова. След това, историята на Кристиана Йорданова, която ще представи България на конкурса Мис Свят в Индия. И така, днес започваме предаването с Лидия Даскалова, която е юрист за първи път в нашето предаване. Здравейте, как сте? Здравейте, добре. Да започваме с това. Вървим към финалата на тази година. Интересна година и в политически план. Така, видях, че има също така едно обединение в младите хора, на това всъщност, че искат да се чуе техния глас, което е много важно. Наистина, искат ли да чуят, някой иска ли да чуе гласа на младите хора и някой би ли се слушал в него? Много добре разграничихте нещата, дали младите искат и дали някой иска да ги чуе. Е сериозен въпрос за сериозен дебат. Аз мисля, че всяко младо поколение иска гласа му да бъде чут. И това не мисля, че е феномен от сега. Това е още от 90-те години, от преди 90-те. Всъщност, младите хора винаги са били генератор на доста обществени промени. Включително, вие много добре помните и протестите, които са били още 90-та година. Всъщност, техни инициатори са именно младите хора. Чак големите добре протести. Да ги помня. Да, всъщност не ги помните добре, но и аз не ги помня добре, защото съм родена 95-та, но от това, което съм се интересувала, интересно е, може би, за вашите зрители и тези, които помнят тези времена, когато всъщност Петър Младенов подава оставката си като президент, вследствие на големите протести, тези големи протести тести биват задвижени от младите хора точно. Те са първите, които излизат и започват да протестират срещу, срещу несъгласието си с смяната в политическата обстановка. Те са първите, които искат след промените, например, да се въведат промени в Конституцията незабавно, като бъде отменен член първи в Конституцията, който е предвиждал ръководна роля на БКП. Така че 95-96 студентските протести. Така че ако може така да започне, младите хора винаги са били активни. Въпросът е, че в последно време, освен че са активни, наблюдавам и нещо, което има колкото добри черти, така и негативи, а това, че младите все повече правят така сериозна заявка да участват в обществени и в политическия живот. От една страна това е добре, защото те съзнават, че трябва да са част от този процес. Това, което мен ме безпокои, е доколко някои от тях са готови. Защото тъй като от години съм част от и младежки организации, била съм част от доброволчески и от студентското самоуправление на Софийския университет, забелязвам, че действително има млади хора, които са изключително ерудирани, изключително кадърни и готови да помогнат, но има такива, които единствено имат желанието, но нямат подготовката за това. Кой може да ги подготви? Те самите. Тук е момента, в който трябва това да се каже, че за да можеш ти да бъдеш полезен на обществото, на първо място ти трябва да заложиш на образование. Да инвестираш в себе си, да се учиш, да се развиваш и да формираш както своята гражданска позиция. Аз познавам много образовани млади хора, които не са политически ангажирани, въобще не се интересуват какво се случва в тяхната държава. Жалко е това. Според мен не е само важно образованието. Или го имаш образованието вътре? Е задължително, ако някой иска да гони политическа кариера. В този смисъл го казвам. То е за мен участието в политиката на младия човек задължително трябва да върви с това ти да знаеш какво се изисква от тебе да направиш. Тоест, политиката аз я гледам като нещо сериозно. И тя не е да бъдеш просто или народен представител, или част от местната власт, защото така е интересно и понеже си в светлината на прожекторите, ти трябва да има какво да дадеш. А за да има какво да дадеш, ти трябва да си експерт. И това е големия дебат, който би могъл да се води, докъде се простира експертността в политиката и докъде се простира това ти да бъдеш едно лице, което просто да можеш да говори, да привлича обществен интерес, но да нямаш добавена стойност с твоята експертиза в политиката. Има ли какво да дадат младите хора на българската политика? Какво е това, което виждаш? Може на ти предполагам, защото... Да, разбира се. Все пак е младежко предаване, но какво е това, което виждаш, че ги интересува най-много? Първо, образованието на младия човек е полезно за политиката, защото това, което нашето поколение в момента учи, то се различава много като и като знания, и като съдържание
от това, което предишните поколения. В този смисъл, на първо място, експертизата на младия човек е много актуална с съвременния живот. И това е една линия, по която младия човек може да пренесе. Другото, което не се е свързва с експертното, младият човек има много енергия и много вяра. Ние все още не сме стигнали до момента, в който да се отчаяме, че всичко е ужасно, че България няма накъде да се развива, че политиците не са ни корумпирани. Не сме се отчаяли, обаче не я виждаме тази енергия. Аз мятам, че я има. Има, обаче много, в много тесни кръгове от млади хора, които да, интересуват се от това, което се случва, обаче няма кой да ги чуе, няма как да ги обедини в нещо и смята, че те са просто нещо, което е последно като приоритет. Mm-hmm. Има ли младежки политики? Да поговорим за mm-hmm. това. Дъвка е. Не е нещо, което да. Не се говори много често за това, но аз не... Искам, ако можеш с примери да кажеш, да. Нещо, което е предложено и наистина е насочено изцяло към младите хора в България. Младежки политики, за съжаление, липсват толкова в национален план, въпреки че има крачки в тази насока. Наскоро, мисля, че беше приета младежката карта у нас. Ако не се лъжа, нали, следя тези процеси до някъде. Има напредък. В местната власт също, понеже така актуално сега минаха последните местни избори, почти насякъде се говореше за участието на младите хора в местната власт. Даже се даваха даде се възможност някои млади хора да влязат в листата на общински съветници. Много млади хора станаха кметове, и то на немалки градове. Но това, което би могло да се включи, е младите хора повече да участват в местната власт, като, например, в консултативни съвети към кмета на общината. Например, има функцията на младежки омбудсман в някои градове, което аз гледам като нещо много интересно. Така че има какво да се направи. Въпросът е първо локално дали има такава енергия и такова желание и вече на национално ниво. На национално ниво има консултативни съвети към Министерство на младежта и спорта. Би могло да има такива, които обединяват и организациите. Има национална студентска организация, има национална младежка организация. Така че енергията има. Въпросът, който отново ще се върнем, е има ли кой да ги чуе. Как формира един млад човек политическите си възгледи? Нещо, което е интересно според мен за изследване. Защото знаем, че в една възраст един млад човек, да, няма да се интересува от политика, но ако види някоя политическа партия, която да олицетворява неговото желание за бунт, за нещо, което иска да се промени по този начин, не с големи обяснения, не с да се вкарва истинска политика, но ето ние ще го променим и аз съм от тази партия, съедно съм от футболен отбор. Да. Това е грешка ли? Не бих казала, че е грешка, бих казала, че е типично за младостта. За млад човек, който се интересува от политика, винаги иска да види една промяна и иска възможно най-бързо, просто защото младият човек е с буен дух, готов да променя света. Грешка е според мен, защото виждат, че не се случват нещата по този начин, по който си ги представя и това е причината да се разочарова от цялата политическа система, ако няма кой да му го обясни. Аз пък смятам, че дори някой да му го обясни, това е естественият процес, през който човек трябва да мине. То е грешка, но е грешка, която може би младият човек трябва да допусне, за да може в последствие да се усъвършенства малко в тази насока. И разочарованието да разбереш, че не всичко ще се случи, и не просто, че не всичко ще се случи, а няма да се случи и веднага, е нещо, което младият човек трябва да разбере, за да може да гледа трезво на политическите процеси. Защото политиката, естествено, че емоцията има място в политиката, но не може политиката да е само емоция. Трябва да има трезва преценка и трябва да има един поглед за това какъв сектор трябва да се промени, откъде да се започне и всъщност младият човек да разбира, че ако иска да променя нещо и започне сега, вероятно това ще има отражение след 5-10 години или може би по-нататък. И това е нещо, което според мен не просто младите хора, ами който иска да се занимава с политика, трябва да разбере, че политиката не е един мандат да си народен представител или общински съветник и да очакваш, че ще направиш революции. Напротив, това е кауза, която ти трябва да се захванеш с нея и да дадеш всичко от себе си, но знаеки, че вероятно това ще се усети след време. Така че аз не бих казала, че е грешка. Може би е грешка, която младият човек трябва да допусне. А иначе по отношение защо се получава така, че младият човек залита по партии с радикални възгледи.
Аз също си го обяснявам, че това е типична черта на младостта. И точно тези радикални партии смятам, че на това разчитат. Защото те знаят, че популистката риторика, която се характеризира с антиговорене, т.е. ние срещу тях, само че те са различни от нас, всяване на страхове, всяване на паника, това е абсолютно характерна черта за популизма. И тези партии на това разчитат. И затова печелят, за съжаление, доста привърженици от младите хора. Читат ли програми младите хора? Наистина да се запознат изцяло с каузите на дадена партия. Хубаво. И с другия ми въпрос е, те са запознати, обаче наистина знаят ли как да се приложат и знаят ли всъщност за какво се борят? Трудно ми е да отговоря, тъй като не съм изследвала този въпрос, да кажа, като статистика. Моите впечатления, които се базират на социалния кръг, с който аз поддържам комуникация, младият човек между 18 и 25 по-скоро не. А ако тенденцията да се интересуваш от политика продължи, от 25, 30 и така нататък, младият човек да гледа политическите програми, но тук е въпросът доколко те са релевантни към това какво наистина се случва, след като бъде дадена заявка на база политическата програма, след това дали тя се изпълнява. И доколко тази програма не е просто някаква формалност, която се изисква за целите на кампанията, пък след това не се различава от това, което се случва всъщност в политическия процес. Така че младият човек, който тепърва започва да се интересува от политика, по-скоро не. Той по-скоро си харесва или партия, или лидер, наблюдава харизмата, наблюдава обещанията, залага на това какво му се говори и начина, по който младият човек бива таргетиран. Докато трайния вече интерес към политиката предполага вече да се задълбочиш, да гледаш политическите програми, да гледаш изпълнените политики, но това вече идва малко на по-късен етап. Функционално неграмотни ли са младите хора? Изгледна статистика, в която български език и литература, да, на матурата са имали оценка 3 и нещо. Не се ангажирам с точната оценка, но е нещо подобно. За съжаление, това е нещо, което притеснява всички ни. И каква е причината? Причината е, че този процес е многостранен. Даже в рамките на 5 или на 10 минути не можем... Защото каза, че образованието е много важно. Да, така е. Причините са много. Причините са, първо, има проблем в образователната система, поради липса на кадри, поради факта, че учителската професия, поради заплащането и много дълго време не беше привлекателна. От друга страна, зависи от желанието на младия човек, дали иска да се учи. От трета страна, тук може вече да говорим и за качеството на образованието, за критериите, които младия човек трябва да изпълнява. Няма какво да се лъжим, че има какво да се желая в тази насока. Говоря си с ученици, пък и аз не толкова отдавна съм бил ученик. Няма ли да се променят нещата, ако наистина се обръща дори по-индивидуално към всяко дете? Знам колко е трудно, но все пак. Защо трябва да го занимаваш с задачи по математика, които се залагам, и това съм го казвал и на други места, някои хора от Министерството на образованието и науката няма да могат да решат, а се опитват да ги оценяват по този начин. Не трябва ли да се обръща внимание на наистина важните неща, които, колкото и клиширано да звучи, ще им обърне, ще им помогне повече в живота нататък? Тук веднага някой любител на математиката би казал, че напротив, тя стои в основата на целия икономически и финансов сектор. Точно, че е любител. То не се отдава на всеки. Абсолютно съм съгласна. По същия начин, например, с физическо възпитание и спорт. Има деца, които физически няма как да се справят с някои задачи. Защо трябва да се мъчат, да се унижават дори, защото това поражда и комплекси? Според мен, това, което се изучава в училище, в нашата система, е съобразено с европейските стандарти, защото няма държава, в която да не се изучава математика, химия или физика. И това, че на нас не ни харесва. Аз също не съм любител на математиката. Мен ме ужасяваше. Никога не съм била добра. Това е пример това. Но истината е, че дори ние да не си представяме, че това нещо ще е важно за обществения и за политическия живот, всъщност то е. Защото, както казах, математиката е важна много за икономиката,
идеята за финансите, така че това помага. Не случайно, както ви отбелязах... Не всеки ще стане финансист. Не всеки ще стане финансист, затова има профилиране. За какъв е смисъл да ги назубри някои тия неща, да си изкара някаква оценка и после да ги забрави? Най-малкото, което аз бих казала, като не съм защитник на математиката, но един учител веднага ще каже, че математиката много развива логическото мислене. Много развива бързата мисъл. Така че може би има някакви основания да се учи до съответния клас. Добре, но... а някой мисли за родителите, защото вече влизаме в лек спор, които децата им се справят много зле по математика. Не знам, що отидохме в математиката, но защото и аз я дадох за пример. Изкарва по тройки, четворки, двойки и трябва да налива пари в извънкласни занимални, да се дават пари за частни уроци. Някой мисли ли за родителите, които трябва да наливат пари за нещо, което наистина след това няма да послужи на въпросът личност, дете и така нататък? Мисля, и то точно поради тази причина, защото не му се отдава. Защо трябва да се мъчи? Мисля, че доста се мисли за родителите. Даже бих казала, че в момента много повече се обръща внимание на родителите, отколкото така се влиза в положение на преподавателите. Защото родителя, за съжаление, все повече има изисквания към преподавателя, отколкото обратното. Което не смятам, че е добра тенденция. В крайна сметка, училището е там, за да може това дете след това да придобие съответните знания, които да му бъдат полезни в живота. И не случайно присъства математиката, за съжаление. За родителите ще продължа. Исках само да направя едно уточнение, че ето, например, както ти каза, че математиката не е нужна на всеки. Затова има профилиране. Затова след определен клас, всяко дете има право да избере профил. И тези, които са се насочени към хуманитарни науки. И тук е посланието към родителите да не ги насочат на сила да се занимават. Абсолютно. Всяко дете да се вслушват в нещата, които всяко дете трябва да избере или хуманитарни науки, или каквото иска да се занимава. Ако иска след това да следва химия, физика, се избира съответния профил. Така че има възможност. Така че училището дава базовите познания. Оттам нататък вече се надгражда и съответно висшето образование те подготвя като наистина добър кадър за пазара на труда. Да се върнем на родителите. Мисля, че родителите не просто много им се обръща внимание, а включително наблюдаваме една негативна тенденция, че родителите търсят сметка на учителите. Защо това се преподава, защо детето им не се справи. Обикновено вината понякога, за съжаление, е у детето и у родителя. Защото аз не вярвам, че има повече учители, които не си вършат работата качествено. По-скоро вярвам, че има повече деца и родители, които смятат, че тези оценки просто трябва така да им се пишат. Това е сбъркана комуникацията изцяло, защото със сигурност, когато един родител не научи детето си да уважава учителя и 30-40 деца да ти минават и понякога всичко да ти е накуп, то това те мачка. Е нормално да не можеш да отидеш с желание на работа и да си вършиш нещата както трябва. Да. Въпреки, че това не е и професията, това е призвание да си учиш, не можеш да го третираш както по този начин. Както и лекарската професия. Що се отнася до уроците, отново тук детето както може само да се подготви, има деца, които не могат сами да се подготвят. Аз познавам и мои колеги, които, например, за кандидат студентските си изпити изцяло самостоятелно се подготвили и въпреки това са успели. Други ходиха на уроци, включително и аз. Кандидатстването след седми клас беше по същия начин. Просто има родители, които инвестират в уроци и, както ти спомена, индивидуалният подход наистина е важен. И на места, в които учителя няма индивидуален подход, трябва да се компенсира с частни уроци. Но отново зависи от желанието на детето, от възможността да се подготвя само, защото след седми клас да седнеш и сам да учиш по математика не е най-лесното нещо. И аз много пъти съм си задавала въпроса това за какво ми беше да го уча. Но смятам, че има своята полза, има своето място. Тема с продължение ще така не ми за напред. Много ти благодаря за това участие. И аз благодаря. А сега реклами и след това продължаваме.